Как принудихме нашия инвеститор да построи четвърта сграда в град Плевен, улица Стоян Михайловски. След бързите и успешни продажби на няколко сгради на улица Стоян Михайловски, района срещу град Плевен, инвеститора се принуди да закупи четвърти имот и да построи четвърта сграда, за да може да устои на интереса на клиентите и да подава допълнителни имоти. Построяването на тази сграда е един завършек на комплекс с вътрешен двор с озеленени площи, детски площадки, паркоместа и гаражи и едно пространство за живеене между 4 нови сгради, което ще е общо за всички, ще е озеленено и ще е много добре в града ни да има такъв тип комплекс. Имотите, които са налични в момента, не са много, но все още разполагаме с двустайни и тристайни апартаменти в рамките на 100 квадрата. Последният етаж още не е ясно точно какъв имот ще бъде, но може да се получи много хубав пентхаус. Цените там са по-различни от другите сгради. Минималната цена, на която стартира проект, е 1100 евро. С напредване на продажбите ще бъдат актуализирани. MNG Invest е инвеститора, който ще построи тази сграда. MNG Invest строи и другите 3 сгради в района. Това е компания с завършени проекти в град Плевен, редица вече за тия години от 2017 насам. Тази сграда ще бъде завършека на този комплекс в момента, озеленените площи и така една нова среда за живеене в град Плевен.